Често чувам хора да казват: той има над 1000 клиента, на мен и 10 ще са ми достатъчни. Проблемът е, че сравняват своя старт с нечий финал. Гледат бизнеса, който днес има 1000 клиента и си представят колко лесно би било да привлекат само 10. Само че тези първи 10 клиента често са много по-трудни за спечелване от последните 500. Когато си нов, никой не те познава, нямаш история, нямаш препоръки, нямаш доказани резултати. Нямаш хора, които да кажат: работил съм с него и го препоръчвам. Всеки разговор започва от нулата. Всяко доверие трябва да бъде изградено. Всяка продажба трябва да бъде заслужена. След време нещата се променят. Появяват се препоръки, повторни покупки, партньорства, познати лица, които вече знаят кой си и каква стойност създаваш. Тогава бизнесът започва да се движи по инерцията на репутацията, която си изградил. Затова не гледай колко лесно изглежда чуждият успех отвън. По-важно е да разбереш какво е направил човекът, за да спечели първите си клиенти. Затова създадох Благоев Комюнити. Общност, в която предприемачи обменят идеи, създават партньорства, намират клиенти, обсъждат реални бизнес ситуации и развиват своите умения. Ако ти е любопитно дали тази общност е за теб, запиши си опознавателна среща с мен и заедно ще преценим дали това е правилната среда за теб и твоя бизнес.